Давай ти. Ръстичкото. Остава при тия хора. Кажете здрасти. Hello. Ето е млада меринджейка, инфлуенсърка. Здравейте, скъпи приятели! Дойде времето от годината, в което отивам сам на море. Това е една моя много любима традиция. За тези, които не ме познават, въпреки че само роднини ми гледат видеята, аз съм Любо или също така Баси Брадата по обясними причини. Сега се намирам някъде, може би преди Пловдив. Спрях до тоалетна, но в Shell, разбираш ли, няма ток. Но батко ми му се какаята, две не вижда и сега ще трябва да търся алтернатива. Не знам дали го знаете, този транзитния път към Созопол. На магистралата се отклонявате може би 20 на км преди Бургас и заобикаляте целия град и излизате горе почти направо вече в... всъщност буквално излизате от Бургас. Продължавам да карам, после ще ви разкажа изобщо за цялата концепция на това с ходенето сам на море. Може някой да се вдъхнови да го направи, защото за мен лично това е доста различно изживяване и не съжалявам, че преди 2-3 години отидох за първи път сам на море, въпреки че супер много се притеснявах и не знаех какво точно ще се случи. Дали ще бъде кринч или ще бъде готино, но тая чисто философски погледнато, тая среща с себе си, да отидеш и да бъдеш сам със себе си, малко да чуеш какво искаш, какво мислиш, наистина за мен е много вдъхновяващо. Хайде сега един бърз рум тур и да ходя на плаж, че съм умрял и от глад. Доста приятно. Опа, всяко цвете така. Има и много готина тераса. С гледка към някакъв хотел. Направо се наглобязвам. Взех си класически таратор, разбира се, какво друго. И тъй като нищо друго не съм ял, днеска нямам претенции дали е здравословно или не, затова пържени картофи и пържени кюфтета. Иначе колата на захар, нали? Ние ще ви разкажа какво е това да отидеш сам на море. Преди 3 години вече. 3 години. Реши да отида сам на море, да направя нещо ново. И това беше най-якото изживяване, което можеше да ми се случи тогава. Идеята всъщност не е на това да отидеш и да седиш сам, като олигофрен, а да си независим и свободен. Тоест абсолютно да не се съобразяваш с който да било, дали някой му се прави конкретно нещо, дали някой е в лошо настроение ще ти скапа твоето, такива неща няма значение. И най-хубавото е, че по това време на годината, горе-долу към средата на юли, повечето хора са на море. Разбира се, само прошлиците, включително и аз, сме в България на море, но ние се намираме лесно и е огромен шанс да имаш супер много познати някъде, така че мога да отидеш където искаш при тях, мога да седиш колкото искаш при тях и не ти зависи програмата от никой друг, освен от теб самия, което ти дава една много готина свобода. Морето днес е малко бурничко. Моята свободна програма върви по план сигурно, защото няма план. Сега малко си търся някъде къде да отида да изпия едно фрапе. И едновременно с това да си преодолявам срама, да си държа телефона като идиот и да си говоря сам. Ама инфлуенсърите сме така. Топ инфлуенсър. Пиленците от Монако просто пасти да ядат.
намерих си място. Сега ще пия едно фрапе. И евентуално ще вляза във водата. Значи, личната ми история не познава път, в който да дойда на море и флага да не стане рязко червен и да не мога да се влиза в морето. Когато дойдох, на плажа беше жълт и в един момент ни изкараха от бусата. Много ми се спи. Така хаотично снимам, аз като един професионален инфлуенсър. Айде, не. Сега се оправям и ще ходя на вечеря някъде. Ще видя едно заведение. Чайте само да спра да си изваря окото за секунди и ще продължа да говоря. Има едно заведение наблизо, което се казва Райски залив. И гръцко е. Приятно е и се надявам да има свободни масички. Когато си сам на море, всъщност почти винаги има свободна маса за теб, защото ето си вика, ако ще трябва и на бара да те служат. И така, се оправям. Това е завършената визия. Взех си по препоръка на моя фризьор вакса за коса, която е така по-глинеста на Beard Monkey. Ми препоръчаха. И доста яко стои на косата ми. След това съм пуснал повече коса малко за експеримент, защото обикновено да се постригам късичко. Сега съм решил да видя дали пък няма да ми хареса така. Готови сме за вечеря, само трябва да си намерим къде да вечеряме. Хапнах, както може би вече сте видели. Не снимам всичко, което правя и въобще някакъв път няма въведение в това какво се случва, но се ориентирате по кадрите. Но сега, след вечеря, отивам до магазина да си взема вода, защото в хотела нямаше. И може би ще взема нещо, вафличка, не знам, някакви такива неща. Ако случайно, разбира се, огладне. И има много красиви залез. 9 часа и 9 минути. Аз съм си в леглото. Добро утро, скъпи приятели! Това е ден 2 от моето приключение сам на море. Отивам на плаж, часа около 10 и ще видим какво ще правим днес, защото, както ви казах вече, план нема. Сега като един истински пич, ще си опъна хавлията на свободната зона. Ще си закуся палачинката, която си взех, защото най-вероятно в което и да било заведение няма да ми разрешат да си хапна, защото разбира се не е купено оттам. И после ще реша какво ще правя с живота си.
Отново се надявам да се чуваме. Сега вече е обяд и отивам да се видя с едни приятели, с които се запознах миналата година на морето, на един бар. Покрай Ръстичко, защото той отиде при тях. С тях се заговорихме. Оказа се, че мъжа си е купил кола от баща ми преди 15 години, че се познават с него, че е братовчет на един приятел на баща ми и още станахме си доста близки за няколко дни, ходихме на вечеря в Ахтопол и тази година съдбовно отново се засичаме по същото време на морето. А това не са ли те, които сега влизат в водата? Извинявайте! Познаваме ли се с вас? Здравейте! Добре! Много срам да ви видя. Само малко ще ви поснимам и постига толкова. Аз мисля, че при вас идвам, но иначе... Не! Скачаме една здравица. Не мога просто. Много мислихме и решихме, че това ще не е подходящо за нашата компания. Пътници ни здраве. На здраве, това е изненадващо питие. Това е. На здраве. Поне на мен много ми харесва, не е газирано. Това е. Не те подългва. Ще ме носите ли по? Не, няма никакъв проблем. Много се радвам, че успях да се видя с Ани и с Панайот. Днеска бяхме цял ден заедно, успяхме да се наприказваме, защото не сме се виждали от много време. И сега отивам да се отправя. И мисля, че тази вечер няма да вечерям, но да не се заричам. И преди няма вечера навън. Така мисля, че реших какво ще правя тази вечер. Ще отида да си взема палачинка. Един мой познат държи едно заведение в Созопол за палачинки и разни други такива готини неща на крак. И по-скоро ще си взема вечера за вкъщи и ще си легна, ще се чувствам изморен след днешния ден. Така че вървя нататък. Аха! Ето ме. Hello! Добър вечер! Във видео си. Да. Какво ще ме почерпиш? Какво искаш да готвим? Еми нещо за вечеря. Това е печен картоф. Откъде го извадят на чекмедже? Не казай нищо, което не искаш да видиш в YouTube. Има ли как да си го взема за вкъщи? Разбира се. Клиента винаги има право, но никога кухнята смяна. Лично. Не се притеснявайте. Все притеснявайте, ме гледат само роднини. Няма да е нещо вайрал. Стига глупости. Значи само шоколад и банан. Това за мен ли е? Добре, значи шоколад и банан. А кой е шефа? Шеф го няма. Искам да говоря с управител. Ами, кажете. Ами, прозорците къде гледат. Да те пренеса през задния ми прозорец. Гледате страхотно. Много е забавно как всички в този момент отиват да вечерят и цялото движение е срещу мене. Аз стигам да си хапна и да си легна. Преди мъч. Мисля да приключвам този ден, вече много се заспа. Отивам да ти гния зъбите и да се оправям за лягане. Добро утро, скъпи приятели! Това е ден 3 от моето приключение съм на море. Отивам пак да се видя с Ани и с Панайот. Има едно планирано хорене до Ахтопол, което не знам точно кога ще го осъществя. При една приятелка, която се отворила пекарна и ми е казала, че ще трябва да меса хляб с нея. Но тя, както обичайно, телефона не си го ползва.
И трябва да се разберем, може би от по-рано кога и как да отида. Сега съм се облякал като баскетболна топка и отивам на плаж. Здравейте отново. Какво да ви кажа, това е поредна вечер, в която аз вървя към Созопол по тесните улички на Буджака. И днес почти нищо не снимах днес, защото, как да ви кажа, дейдринкинга не е за мен. Прибрах се и поспах малко, защото тия 4 бирички, които изпих на плажа, можеше и без тях да мина. Така, сега вървя към Созопол и ще намеря някъде да седна вечеря. Нямам отново абсолютно никакъв план и идея. Някой ми беше препоръчал едно ресторанче, Албатрос. Ще го погледна, може би да седна там. Всъщност забравих да спомена, че съм с тази тениска и хората, разминавайки с мен, винаги прочитат надписа, е супер забавно. Чувствам се така, сякаш хората ме разпознават. In fact, никой не ме познава. И двата варианта ме устройват. Боже, някакво летящо нещо мина. Придирам се нагоре към хотела и реших да мина през плажа. Днеска може би беше най-топлият ден от началото на лятото за мен лично. И даже сега като слизах надолу не можех да дишам от жега. Взех си една палачинка с моите приятели, така за да не заслабя, защото много грозно. Много е грозно с плочки така да си стегнат. Аз се притеснявам от такива неща и затова си хапвам. Добро утро, скъпи приятели! Днес отиваме в Ахтопол и имам среща с една моя стара приятелка още от детските ми години и е шампион по автомобилизъм. Аз само такива хора имам около себе си явно. Отворила си е пекарна в Ахтопол и се опита да ми отправи някакво предизвикателство, че като отида да я снимам как меси, тя щяла да хване да ме снима аз как меся. Да видим това дали ще се осъществи, аз лично не вярвам. Къде? Аха! И я гледай ти. Да, тя е. Портмоне, ключове. И отиваме директно към Боряна. А ето е и нея. Здравей! Много се радвам. Как се? Шеревна даже. Аз ще искам баничка с сирени яйца и едно айрианче. Тук ще ви дам, да. Ако искаш, може да разкажем историята после... Историята е, трябва 17 часа да се отделят. Ще го опитаме синтезирано. Всичко ли си хвана? Не, бачка. И какво? Представям ви Боряна Карагьозова. Тя скромна, много скромна жена, но е шампион по автомобилизъм. Състезаваше се в дамските ралита, дамски рали шампионат преди много години. Може би преди Христа беше. Да.
с една много, много симпатична кола, както тя сама я определи най-добрата. Най-добрата. Мини Купър, жълт Мини Купър, като на мистер Бин. Стария. Точно така. И се познаваме наистина, откакто аз бях дете. Аз бях голям фен на всички участнички в шампионата. И с Боряна някакси така през годините успяхме да си останем близки. Спомниш ли си най-готините ни моменти? Спомням си най-готините моменти. Тренировките. Тренировките обаче в съзнанието ми изникна друго. Кое? Когато пътувахме за едно състезание в Хасково, едно ретро рали и колата прегря по пътя и изхвърли масло ли, изхвърли какво беше? Беше лудници това състезание. Никой няма да разбра репликата. Ние, разбирате ли, аварираме на магистралата, Бързаме за състезание. за което закъсняваме с 2 часа. Помниш ли, че ние трябваше да сме в 12 там? Закъсняваме, добре. И тогава аз, нали, притеснен вече, че колата се е счупила, ние сме в аварийната, нямаме никакъв изход. И казвам, ще се връщаме ли? И Боряна се обръща, супер така критично към мен и казва, това не сме го чули, продължаваме. Аз на рали видео участвах, не знам дали знаеш. С дачията. 0. Но познай коя 0, бях от трите. Двете нули, нали? Двете 0. И само ми казаха, зад теб колата не трябва да те настига. И се обръщам, то някакво страшно животно беше колата, беше толкова мощна. И аз си казах, тази кола никога, а то 46 коня дачията. Значи никога няма да ме настига. И на втората обиколка се метнах в канавката. Отзор ли? Да, и се метнах и толкова си досех и веднага включвам. Добре, че навигатора ми Люси и той има един такъв бутон авариен и изключи и каза, къде тръгваш? Тръгвам! Но знаеш ли, аз не ходих толкова заради адреналина. Сега се сещам. Супер беше, но това, заради което изобщо започнах, е да... Значи, още като изкарах книжка, млад шофьор, и си казах, аз трябва да се науча да паркирам успоредно, защото не искам никой да ми каже, като по колата, нали, по паркирам така, да каже, тук е паркирала жена. И първоначално само паркирах. Даже бившия ми мъж каза, ти хабиш повече гориво, докато паркирам. Докато, ако не съм на толкова от бордюра, не спирам. И оттам, нали, тръгнах и аз някаква борба да покажа, че всъщност жените не са смотани шофьори. И оттам тръгнах да... Сега си спомням едно интервю, нали, те ни преследваха там от телевизиите. Така ли? Да. Това не си го спомням. Имаше... Жените по-добри шофьори ли са? О, да! И с колко време разполагаме, за да ви разкажа всичките възможни причини. Доводи. Да. Да, това... нали, въобще шофирането ми е... Ние много пътувахме в чужбина едно време. Аз не обичам да пътувам в чужбина и така да разглеждам. Аз пътувам, защото карам. А сега имаш ли кола? Да. И си пак си караш? Карам, да. А на колко години беше като започна при нас състезанията? Сигурно била около 30 вече. Не, повече. Повече си била? Много повече. Но, много повече. Много повече, да. Даже в Хасково този, дето държеше картинг пистата. И му казвам, знаеш ли, аз от сега се запалих на стари години по тая работа. Той вика, радвай се, спестила си много пари. Прав е. В този спорт всъщност само даваш пари. Възвръщаемостта всъщност Не. тя е не е точно духовна, тя е емоционална и е преживяване. Да, това, което ти се връща е уникално. Например, никога не съм, това се сещам сега, не съм се пускала за да спечеля. Значи аз първото състезание не го боря, защото не знаех къде се намирам. Но от първото нататъка, винаги моите времена, чисти времена, бяха в първата тройка. Ние влизахме в 1 секунда разлика. Значи на части от това. Да. Но аз се качих на стълбичка след много време. Просто така намирам причина, бутам конус и отивам назад и с наказателните секунди. Чисти времена от самото начало. На мен това ми харесва и никога не съм се стремяла, не ми е било кеф да се кача. И всъщност аз имам проблем с индивидуалните спортове. Ако не е групов, това е индивидуален спорт. И заради това намерих такава схема, при която моята навигаторка да е най-съществената част от изпитание. И тя ми дърпаше ръчната.
За което, доколкото си спомням, отнасяше малко критики, че си неспособна сама да се Няма завъртиш, никакъв което, проблем. беше, Ма което няма- не беше вярно, защото аз съм те виждал на Няма тренировките. никакъв проблем. Аз си казвам, да, наистина не мога. Наистина Как да не можеш, като аз съм те виждал как Аз- го правиш? Идеята ми беше навигатора да се чувства много важна част. Не отивам да кажа аз. Екипа. И няма да забравя на една тренировка там на това. Къде тренираха? На Битака. На Битака. И имаше някакъв автомобилен пилот, не знам кой. И ни гледа как тренирам с моята навигаторка и казва... Запомисли Чакай мисълта. само. Да. И ми казва, ела малко само да повъртиш и се качва при мен, за да ми показва как да дръпна. Я вика дръпни ръче. И аз дръпна. Той казва, ти можеш, аз казвам, мога. Защо не го правиш, ти губиш секунди? Защото не искам тя да го прави. Това да си върви. Ба, зареждаме микрофон. Какъв ти е кефа в живота? Да. Да. И то в живота. Добре ли сме? Я, флекс. Пим. Вече сме потънали в макията. Аз не излизам оттам. Помниш ли колко ни беше трудно да сме сериозни с теб? Да, но винаги действахме професионално. Разбира се. Смееме се, изглеждаме лигни, обаче няма... Непоклатими. Непоклатими. Къде сме? Този статив. Идеални сме. Ето ни. То се вижда от тук всъщност. Къде Сме ни? готини, чакай, не мога да отделя поглед от нас. Да, после ще глупър с материал, нали знаеш? Дето са тези смешните кадри накрая. Ага. Дето зад кадър, какво се е случвало? Лигнята. Добре. Разкажи какво правим тук, къде сме? Изобщо не знам какво правиме тук. Това е социалистическо строителство. Сещи се. Ми изглежда точно като текезисарски хляб едно време. Да, той е ръчен. Да. Абсолютно. Точно същия вайб, същата миризма. Абсолютно, но ръчно. Има формовачна машина, но ние не я използваме и ръчно си ги навиваме. Много яко. И тук сме от извора на пекарната. Наистина е много приятно мястото и се радвам, че справям се, че ти е готино. Какви покривки съм си загубила заради червените капаци. Нямам време да ги сложа на масата. Тук витрината ми е много по-красива и много по-пълна, обаче прищипват ме от сутринта. Много вкусно. Не знам какво се е случило. Ти какво яде? Аз ядох баничка. Да. Баничка с... Нямам. Сега ще пека готините неща. Знаеш ли, в някакъв момент се обръщаш и си казваш, чакай да направя нещо стойностно и като ти излиза от ръцете и като виждаш насреща благодарност. Тук ни редовни клиенти, дето ми станаха приятели, казват, на тебе най-слабото място ти е математиката. Какви са тия цени, бе? Какво можеш, защото аз сега така им раздавам. Математиката изобщо не е важна. Защото не го правиш за пари, затова не ти е. Да, вчера идва един човек и казва, ти не си от бранша. Не съм. Вижда се. Какво се вижда, бе, толкова се старая? Той точно по това няма вика пекар, който да с такъв кеф да работи, всичко да изпипва. Аз ако не е красиво, сега тук малко ме се разшляпах, аз плетох едни кифлички с моцарела в началото, но ги сплитам. Много яко, че си намерила такова... Тук да знам, хоби ли е или... Да. Това не е моя бизнес. Това трябваше да ти е почивката, може би, но в същото време ти се стопяват лагерите. Да, ама по готин начин. И на good way. Много се радвам, че се видяхме. Много се радвам. Искаш да снимаш пеща? Айде да снимаме пеща и да те оставям да печеш, защото времето напредва. Сега, както се сещаш, от 5 часа съм тук и всичко е така. И като свърши всичко, влизам и започвам да правя сладкиши и да... Кипите ми пресасаха, правя кръстаса и напиша пеща. Тя съвсем автентично. Вече гася, че хляба иска температура. И всичко това е на дърва. Не на въглища, а на дърва. Ела да видиш. И я покажи сега, да видим къде правиш ти тези ръце. Аз си спомням, ти на времето тренираше заради волана на Мини Купъра, защото нямаше хидравлика. Да, и виж... Ето това е пеща. Тук се регулира въздуха. Всичко знам вече. Ама то изглежда мега яко като пещ. От коя година е? 62. Погледни.
запазило всякаква автентичност и въобще не изглежда зле. Изглежда си като от едно време. Система за втасване, която регулира температурата и влагата в тесвалното помещение. И дървата, дето ти ли ги цепиш? Не ги цепя, директно така се слага. Директно? Да. Смятай. Това е 40-тия куб. Знаеш ли колко са 40 куб? Не. Аз и един кубик не знам колко е. И това да ги е така да ги... Тук има един дядо и всяка сутрин ми излезе и казва: момиче, няма ли кой да ти помогне? И аз хвърлям рибата. Виждаш ли някой? Аз не виждам. Ако видиш, кажи му да дойде. Когато искаш да си починеш от бейгълчето си, но друго бейгълче те намира. Рекси? Джони? Тъго шофьорския плаж. Това е един от най-готините плажове изобщо по нашото Черноморие. Див плаж. Наистина изглежда все едно не си в България. Познайте къде отивам. Отново е вечер. Днеска след срещата с Боряна почти нищо не съм снимал. Сега отивам на вечеря с едни мои приятели, бивши колеги, с които сме работили заедно преди, може би вече 5-6 години. Те са в Созопол, не знам, имат май нещо тук. Сега ще ги разпитам. Но отивам да се видя с тях нахапна, така че само специални срещи. И това е магията на това да бъдеш сам на море. Парадоксално, ти реално си много по-малко сам, отколкото когато отидеш с компания. Някакси не мога да го пиша, то трябва да се изживее това усещане, като е парадокс. Затова, че си много по-активен и много по-често в компания и ти е приятно. Просто защото някакси е хептен е въпрос на избор с кого да бъдеш, колко време да бъдеш, а не ти е наложено, че сега като си с тази компания трябва да си тук залепен за тях. Здравейте, резервация името на Любо? Во. Сега от тази страна. Добре. Ще ги видите точно доста по-то първата. Да видим къде са. Ето ги и тях. Извинявайте много за 8-минутното закъснение. 9. Да. Здравейте, това си предател. Как сте? Много се радвам да се видим. Добре ли от Джек бях с моето куче тук? Той ме запозна с тях, аз ви казах. Вие сте... Ние сме се виждали, да. Да, ние си идваме тук всеки ден. Да. Здравей, Мишко. Здравей, плажно кученце. Сега си е легнал като терорист. Дай едно облизване. Браво! Екстра сме. Слаби и здрави, ами добре. И ние си наваксихме за цялото време, което не се бяхме виждали. Да. Живи. До следващата година. Въпреки, че може да се видим и по-рано. Пак на море. Може, но и на морето е доста приятно и си наваксихме с приказките с храната. До август. И с... Да. Живи, здрави. Или до септември. Да. Както дойде. Тези двамата ми направиха почивката, това го казвам за пореден път. Ако не бяха те, може би щеше да ми бъде доста по-скучно. И казваш така доста по-приятно, но нямаше как. Чао! Айде! До скоро! И официално май края на почивката ми иде. Съм малко тъжен. И то, мисля, че няма подходящо време, в което да си тръгнеш. Когато да си тръгнеш, все ще ти е гадно. Май това беше. Влога приключва тук. Аз пристигнах в едно елимпелинско село. Имаме сбирка на колеги от старата фирма. Сега си дадох сметка колко съм изгорял. Приличам на бразилец. Надявам се, че видеото ви е харесало и много се надявам да съм успял да предам емоцията и ще целият вайб на това да се вдигнеш и да отидеш сам на почивка и да не зависиш от никой и в същото време да
да си с приятели и да ти е супер приятно, така че да не скучаеш, но все пак да запазиш това да не зависиш и да не се съобразяваш с никой. Така че, ако сте изгледали цялото филмче, благодаря от сърце. Айде!